Без усмих. Като си лош. Не, по-добре сериозно. Ще може да само погледът си видим? Да почваме. Поисках да се видим, защото така като гледам, много теми не са разбрани. Очевидно или не се изразяваме правилно винаги и не правилно винаги се предават посланията, които изпращаме до... Ще поговоря долу-горе за философията като цяло и какво правим в името на тази философия, за да разберем доколко правилно мислим. За това всъщност искам вашето присъствие тук, за да може чрез вас обществеността да разбере посланието и надявам се да имаме обратната връзка за това какво ще се случва за напред. Още по време на предизборната кампания аз зададох едни глобални теми, които са от съществено значение за съществуването и за начина на съществуване в този град. А те бяха обобщени в няколко посоки. Това са символите на град Дупница да бъдат създадени. Истината е, че в момента, ако някой от вас или мен го попитат в която и част на България да е с какво се свързва Дупница, единственото с което можем да я свържем е братя Галеви. Ние нямаме символи, това е истината. Докато до преди 20 години Дупница беше свързана с индустрия, Дупница беше свързвана с свободолюбие, Дупница беше свързана с търговия. В момента ние нямаме с какво да свържеме този град и за това всъщност първото, което трябва да направим е да направим символ на този град. Това нещо не се прави от днес за утре. За целта има няколко конкретни мерки. Работим по отношение на спорта, където искаме да възвърнем славата на футбола в този град. Защото наистина волейбола има успехи, но традициите на футбола не са забравени, те са живи и те дават на гражданите основание за гордост и символ. Заради това всъщност на последната сесия предприехме първа стъпка по отношение на създаването на едно акционерно дружество, което е един модерен начин на съществуване на подобен тип дейност. Всъщност не само, че е модерен, а и единственият работещ в цяла Европа. Принципът е всеки пропорционално на акциите губи или печели от тази дейност. Затова всъщност ще сменим предназначението на този терен, за да може ковачницата на успехи на този футболен клуб да има своята база, да има свой интернат, първоначално да има своите паралелки, а после и спортно училище, където всъщност да се произвеждат в кавички кадрите на този клуб. И не само на него, а за всички спортни клубове в града. Затова всъщност преди още да стартира кампанията, ние казахме, че ще работим в посока възстановяване на традициите по линия на обучение на медицински кадри в града. Нещо, което не сме го преустановили. И се работи с пълна сила. Законодателството в България не разрешава чужд университет или колеж да стартира дейност от първия ден в България. На практика единственият начин е да бъде направен филиал на някое съществуващо училище или ново съществуващо, ново регистрирано да продължи да съществува няколко години, да направи някакво име, след което да получи, нали, така се каже, ноу-хауто
някой западен университет. Точно в тази последователност вървим в момента. Да направим филиала, който филиал след първата или втората година всъщност да получи и името на Американския колеж, за който говорим. Дупница винаги е бил търговския център на Югозапада и като казвам, винаги говоря в рамките на последния век. Това е другият от стълбовете на дупнишкия дух. В момента това е бледа сянка, блед спомен от миналото. Фактите показват, че масово дупничани пазаруват от София и Благоевград. И малкото налични парични средства в града изтичат в посока други градове. При положение, че дупничани са в основата на 7-ма Рилска дивизия, в основата на един куп спечелени битки, имаме достатъчно, включително и национални герои от Дупница, Дупница продължава да няма символ. Затова работим за алея на славата, където всъщност всички тези именити дупничани дали нещо за името на този град, а включително и за свободата и на България, да намерят своето достойно място и да има дупничани с какво да се гордеят. Какво се случва обаче? Тези намерения, ще ви дам един пример, минават през доброто намерение на обществото първо, на общинското ръководство, на медиите. Всички тези намерения трябва да имат някакво единомислие. Какво правим ние? Всяко едно намерение го обявяваме първо пред медиите, чакаме реакцията, а намерението е в последствие да има и едно широко обществено обсъждане, да направим един такъв диалог, какъвто няма никъде в България. А това са общоградските събрания. Такова понятие в Дупница никога не е имало и не е съществувало, а ние възнамеряваме да го направим. Където да чуем всички за и против. В същото време навика от последните години е дал резултат. Оказва се, че ние си говорим с подписки, с декларации, през медиите и никога по начина, по който установен в демократичните страни. Там се правят такива събрания и референдум. Очевидно пари за референдуми няма. Още в предизборната кампания казах, освен този здрав позабравен дух на дупничани, липсват парите в този град. Липсват инвестициите. Искам на всички, включително и на медиите, да е ясно ситуацията, в която сме стъпили, защото очевидно не е ясно на никой, затова ще го дам този пример, за който споменах преди малко. Ние бяхме в ситуация на осъден за лишаване от свобода бизнесмен, който е измамил банките с кредита, който е получил и го е усвоил и не е построил нищо. И второ, осъден заради това, че с парите на гражданите, които са инвестирали в обекта, ги е усвоил и не е построил нищо. Тоест, един бизнесмен с лоша репутация заради това, че измамил банките, включен в регистрите на същите, и с лоша репутация заради това, че е излъгал включително инвеститорите си. В една такава ситуация този бизнесмен, след като изтърпял лишаването от свобода, трябва да убеди банките първо да го изкарат от регистрите, за това, че той е друг човек. Трябва да убеди инвеститорите да инвестират отново и нещо повече, освен инвеститорите, които да инвестират, да убеди и клиенти, които да дойдат и да си харчат парите тук. Конкретно.
Нали разбирате за каква трудност става дума? Значи, ние трябваше да върнем всичко, което се дължеше, както на инвеститорите тук в града, така на фирмите работили в града, да оправим имиджа пред институциите и в същото време да убеждаваме новите, че ние сме някакви магиосници, които, видите ли, от следващия ден ще направят чудеса в този град и при положение, че има почти нулеви инвестиции в глобалната икономика, точно в Дупница ще ги доведем ти инвестиции. И въпреки всичко, има конкретни проекти, които са напреднали достатъчно и вие ще ги видите в рамките на следващите няколко месеца. И тогава нашите опоненти ще ги попитам как точно ще коментират факта при тия нулеви инвестиции в глобалната икономика се случва точно в Дупница същи. При този имидж, който имаше града. Значи, има няколко неясноти, които аз ги видях по време на сесиите, по време на въпроси, които имах във връзка с едно предаване, което няма да споменавам. Не присъстват тук журналистите. По отношение на всеки един от нашите проекти, затова сега ще кажа подробности. Какво значи ИБИ Дупница? Вие може би всички сте наясно, но широката публика не е наясно за какво става дума. ИБИ Дупница е едно съвместно дружество, в което Дупница има 1% участие, има преди община Дупница, и една испанска фирма 99%, която имаше намерение да инвестира в изграждането на завод в кавички го казвам, защото включително и техническият консултант на испанците не употребяваше думата завод, когато представяше технологията. На едно място, което определено, според мен, е объркано, както и много други намерения в този град във времето. Всички го знаем мястото, става дума за сегашното сметище. Истината е, че испанците не са производителите на тази технология. Те просто са договорили покупката на една добра технология, която касае преработка на биомаса. Биомасата е остатъчният продукт от един такъв завод. Всъщност те кандидатстват с един модул от цялата система, а го наричат завод. И никъде в техния доклад за оценка за въздействие на околната среда не се споменава какво ще се случва с депото, какво ще се случва с пластмасите, какво ще се случва с каучука, какво ще се случва с твърдите отпадъци. Какво направихме? Хванахме последният влак, за да добавим към този модул всички останали липсващи модули. И нито веднъж не чух въпроса това позитив или негатив е за общината и някой да каже посока правилна ли вървим или не. Чух по-скоро от групата на БСП съветниците, че се въздържат да гласуват по отношение прекратяване сътрудничеството, но не чух нито веднъж мнението на обществеността по отношение на този проект. А посредниците за това мнение сте вие. И аз не искам то да бъде манипулирано, а да бъде искрено. По отношение на волейболната зала, какви ли не глупости. Изобщо не се въздържам от думата и не казвам кавички за нея глупости. Вие наясно ли сте какви усилия коства лично мой този проект? На практика Дупница се състезаваше със сигурно поне 10 други града, които да получат даром от държавата един обект, от който да печелят. На мен ми беше дори зададен въпроса дали аз съм имал личен интерес от целият този проект. Честно ви казвам, то бива наглост, бива отношение, но това нещо буквално ме обижда. Искам на всички да е ясно и това да го чуят и гражданите на общината. Аз не съм тук, защото си търся работа.
Аз съм тук, защото имам конкретна визия, защото искам от този град да се направи така, че той да е подреден. Не искам нищо гениално да вкарам в действията си и няма да го правя. А това, което искам да се случи е всеко нещо да намери своето място и това бездействие в последните 20 години да бъде оценено като негативно. Не казвам, че нашите действия трябва да бъдат оценяни като позитивни, но бездействието поражда сериозни проблеми и всички ги вижда. От мен не чакайте да си седя тук в този футьол и да казвам ще видиме. Думата ще видиме няма да я чуете. И ако за тези си намерения нямам широката обществена подкрепа, съвсем категорично ви казвам, утре си взимам чантичката и ме няма. Защото това, което искам да се случи е със съвсем идеални цели, подкрепено от обществеността, но в лични разговори. Аз не мога да разбера какво е мнението и нямаме пари да правим постоянно референдуми. И ако всяко едно намерение бъде саботирано от някакви селски интриги, изобщо нямам работа в този общински съвет или каквото и да било свързано с действията на този град. Още веднъж заявявам съвсем идеалните намерения, имам бизнес за милиони и най-малкият интерес ми е тук да дойда да се правя на някакъв управленец. Раздразнението ми е породено от факта, че една гражданка заради личния си интерес се опитва да манипулира цяла Дупница и никой, включително и вие, не успя да противодейства на тази манипулация, заради която сега внесох жалба в прокуратурата. Говоря за гражданката Любов Градевска, която за да успява да продава собствените кюфтета, обикаля хората от човек на човек, за да им обяснява как аз щел съм да продам терена на пазара. При положение, че това нещо не съм си го и помислял дори. Истината е следната, но още по предизборните срещи десетки граждани заявиха, че един от сериозните проблеми на града е това, че пазара е на високо място, възрастните хора, които имат навика да ходят до пазара, нямат достъп до него, особено в по-зимните месеци, когато и не винаги е почистен града добре. Търговците заявиха, че мястото е изключително ветровито, че не е удобно за гражданите и слабият интерес от страна на гражданите и слабият оборот е една от причините за по-високите цени. И те самите заявиха, че искат да бъде променено местоположението, говоря местоположението на кооперативния пазар. Аз заявих това намерение, че търсим друг терен, а въпросната гражданка дойде тук да ме плаши, че ако не се съобразя с нейния интерес, ще се саморазправя с мен и ще ми внася петиции, молби и не знам си какви други подробни насилствено възпроизведени действия по отношение на решения. Затова внесох сигнал в прокуратурата, защото в качеството ми на длъжностно лице въпросната госпожа се опитва да въздейства на взети решения. А какво е точно, какви тести на жалбата? Ще ви го дам да го имате. Но това не ли гражданска позиция, все пак си има право на мнение? Това е натиск при вземане на решение. Гражданските позиции се изразяват по друг начин, а не чрез жалби, с които се манипулира. Жалбата е манипулирана, в нея пише срещу продажба на терена. А тя обяви пред сесията, че подписалите са се срещу преместването на пазара. Още повече, че идеята никога не е била съществуващият пазар да бъде закриван. Пак казвам, духа на Дупница е търговията, не забравяйте, не случайно 1/4 от града са евреи. Димитровград живее от тази търговия. Идеята винаги е била този пазар да си е пазар, но с приоритет промишлени стоки. И какво значи гражданска позиция, която манипулира позициите на всички останали граждани? Това позиция ли или манипулация или шантаж? Че по тази логика утре някой ще каже: волейболната зала се строи в Дупница като национална волейболна база, защото общината ще продаде дела си на някой.
И какво, аз трябва да обяснявам дали имам сестра ли? Това е безобразие, това не е гражданска позиция, а това е интрига и шантаж. Това, което искам да кажа на всички граждани, че всички мерки, които ще бъдат предприемани, ще бъдат радикални. От нас не могат да очаква да стоим пасивно. Ще направим така, че да подредим града така, както го виждаме за добре и ще го съгласуваме това на тези общоградски събрания. А който иска да възрази, да го възрази на точно тези събрания, така че да го чуят всички. Който иска да се жали, но да има от какво. Но ние не сме магиосници. Искам да знаете, че в една ситуация, в която вие дължите на съседа си много пари, ако отидете да искате нови пари, трудно ще получите такъв заем. Искам всички да разбирате това, което правиме, в какви условия се прави. И ако на някой от вас не е дадена заплатата в продължение на 6 месеца, как ще работи през 7-я? Искам всички да знаете и това, че всичко, което се реализира на цени или на половина по-ниски, или на 1/3 от досега реализираните плащания. И адски нелогично и много обидно е тогава, когато даваш всички усилия в тази посока, включително и за асфалтирането, за които един общински съветник си изказва и искаше да се самосезират органи, които се самосезираха и направиха проверките. Никой не спомена, че до момента квадратния метър асфалтиране на дупки е струвал 40, 50 или 60 лева, в момента се реализира за 22 лева при тройно по-високо качество. Никой не споменава града бил мръсен, но за какви пари се чисти. Никой не споменава какви пари са харчени за общинска администрация и в момента какви се харчат. Никой не споменава какви усилия за провеждането на един търг. Вие знаете ли какво означава да договаряш участници за участие в търг, които трябва да се състезават освен по цена и по това, че ще получат забавено възнаграждението, защото предшествениците са ни изхарчили аванс. Някой наясно ли е как се реализира такова нещо? При положение, че нормално в другите общини вероятно договарят какъв процент комисионна ще получат. И за тези си усилия трябва аз да се обяснявам с някаква си гражданка, която кебабчетата не може да си продава. Категорично заявявам, че ще правим, не може да ме спре не една 100 граждани, всичко в името на останалите, и ако има каквито идеи спънки в тази посока или общественото мнение бива облъчвано под една или друга форма, аз категорично се оттеглям и няма да продължа да се занимавам с тази бъркотия тук, в която аз и сам, и по волята на човек, на който не можах да откажа, се забърках. Можем да говорим за резултатите тогава, когато мине достатъчно време, а 3 или 6 месеца не са достатъчно време. Затова ви поканих, благодаря. Разбираме ли, че няма да се общинското ръководство да се съобрази с подписката срещу преместване на пазара? Категорично няма да се съобрази, няма такава подписка за преместване на пазара. А вие ще проверите общественото мнение? Ние ще направим общоградско събрание, така е. И това го знае въпросната Градевска. Този ваш сигнал до прокуратурата не е ли силова разправа с една гражданска позиция? Не, напротив, това е съвсем законосъобразна мярка, тъй като има натиск за вземане на управленско решение. Има поне 3 състава. В момента клевета по отношение на това, че аз имам намерение да продавам терена, за който половината град е чул. Второ, въздействие за вземане на управленско решение. И трето, заплаха за саморазправа. А по отношение на подписки, който иска да ги организира и колкото иска, стига да са коректно съставени, с коректни данни в тях, защото това на нищо не прилича. Как може така? За всяко едно действие, ако ние се обясняваме дали имаме сестра, какво ще направим? Вие трябва да обясните. Ами аз не мога да разбера какво ще обяснявам на търговците от Евробазара, че до тях пак ще има пазар. Аз съм го обяснил. Не само на търговците на Евробазара, ми търговците, които съвсем наскоро са си направили павилионите до Зеленчуковия пазар, за тях знае ли са каква ще е съдбата? Те самите не знаят. Какво значи каква ще е? Как ще се премести? Аз ви казвам, че това там ще бъде пазар.
а вие ми казвате, знаят ли каква ще им е съдбата. По същия начин, по който тези хора, които са се подписали. Това, ако щете го наречете битак, каквото щете, както искате го наречете. Това е пазар и ще бъде пазар. Ще има и плодове и зеленчуци, ще има и промишлени стоки. Лично аз го наричам промишлен пазар, защото моето желание да индивидуализираме града в посока продажба на повече промишлени стоки. Особено имайки в предвид, че Дупница има и традиции в тия производства. Това е лично мое желание, мога ли да наложа на един търговец какво да продава и как да продава. На търговките от гуми им казвам, при същите пари, които плащате в момента, ще продължите да съществувате. Прихода ще дойде, защото 1/3 в момента са неотдадени площите. С този допълнителен приход ще бъде изплатен кредита. Те ми казват, не, вие ще ни изгоните. Аз тогава ще се обяснявам с тия манипулации. До кога да се обяснявам дали целта е идеална или трябва да по някакъв начин да имам някакъв конкретен интерес. Ако това е така и за всяко нещо ще се имам съпротива, просто няма да се случи.